Пугаш теорим. Цел живот Пугаш теорим. Его и сега. Ще правим драфт. Какъв да бъде драфта? Без гащи. Не. Ще бъдем араби. Я да видим са. Това арабин с татуировки, бе, батко. Това е някакъв измислен арабин. По-скоро е транестит. Не, батко. Ще бъда мафията. Мафията ще бъда. И ще избираме драфт. Ма така си е. Е, сега ще дойде. Пак ще водим без гащи. Малко ще пада чедърки. Е, това е чиста работа. Мафията е тука. Е, като в доброто старо време, знаете. А вие не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанката. Запалихме пулата, сипваме уискито и правиме драфт. Драги зрители на моят канал, не съм играл FIFA от известно време, но това не пречи да ги размажа като кученца. Или те мен. Ще бъде най-черният драфт. Избираме най-черните. Който е най-черен, значи е наш. Избирам 4-3-3, драги зрители, това е моята система за срещата. Най-черен тук от всички е. Не мога да взема легендата, не го знам черен ли е, бел ли е, но така като си го спомня, Мугър Марс не беше черен. Мисля, че най-мургавото момче е Неймар, който е с зелени очи, един симпатяга, един мой от така любим футболист. Взехме го, продължаваме напред. Ами тук, приятели, нямаме нито един черен футболист. Така с очилата много не ги виждам. Най-черен, кой може да е? Няма черни, приятели. Тук избираме по наши си такива сантименталности, избираме Гарет Бейл. Следващия, кой е тук най-черен? Рахим Стърлинг, мисля, че води убедително класацията. Конкурент му е Вела, но Рахим Стърлинг си е негро. Сега, тук със сигурност е Докоре. Докоре ли е, Мокоре ли е, не знам какъв е. Най-черния Алекс Окс Лей Чемберлейн. Следващия най-черен футболист. Тук, приятели, пак не виждам некой да е, кой знае колко черен. Ще вземе Раджата Найнголан, защото той се държи много зле. Няма никаква дисциплина в него. Тук най-черния кой е? Приятели, всички са черни, но най-черен, може би, ако трябва да бъдем честни, е Дани Роуз. Изчакайте да видя в Google кой е най-черен, приятели, защото тези снимки лъжат. Ами съжалявам, приятели, искаше ми се да взема Марсело, Александро, но трябва да взема Дани Роуз, защото той наистина е най-църн. Това е положението. Играме честно. Следващия най-черен. Пепе или Варан. Или Едер Малитао. Ще взема Варан, приятели. Мисля, че той е най-черен. Дали е така, не знам. Но пък е с най-силната карта. Но пък май най-черен. Защо пък да не е най-черен? Най-черен е. Тук най-черния ми се иска да е Фабиньо или е Марсело. Така като гледам, ще взема Фабиньо. Би трябвало да е чернилка. Дали е така, не знам. Или другия е по-черен. Вие ще кажете в коментарите, ако съм се объркал. Тук е Ориер със сигурност. Следващия най-черен. Манданда. Убедително води класацията на най-черен състезател в тази листа. Сега най-черния кой е? Най-черния може би сега съм аз. Кой да вземе тука? Най-черен. Как така, бе, батко? Всички, ни един не е черен. Ще вземе Давида Хея. Ами, може би да е Лоукър, а? Батко, въобще не знам кой е най-черен. Като не пуснат, като ги пуснат такива едни същи, не знам. Кой сега е най-черния? Оу, Погба или Пепе? Погба. Погба трябва да е. Взимаме Погбата. Най-цър и много голем играч.
Ама когато си поиска. Леле, приятели, тук имаме легенда, но Сането е най-черен. Сега най-черният Аутидор, американец Аутидор, нещо много е напълнял, подпухнал. Йо е много Макдоналдс. Тук нямаме така типичен черен играч. Ще вземеме Уиш Фиго. Не знам иначе кой да вземе. Все пак не винаги може да играме по правилата, като няма много черни. Приятели, може ли такова нещо? Падах се Йохан Кройф, а ние трябва да играем по правилата, разбира се, и взимаме Уилям Карвалио. Това е положението, съжалявам за тези, които са разочаровани, че не взех легендата, но взех най-черния. Тук най-черния може би да е... Сабалито е по-черен, да ви кажа аз, от Дейвиса. Взехме го. Оу! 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 Роналдиньо! Може да е черен, може да е с криви зъби, но той е най-великия! Той е най-великия! Роналдиньо! Браво! Ето това е! Ето това е легенда! Вече съм доволен! Каквото и да се случи от тук нататък, съм доволен! Тука ще бъде Килиан Мбапе, най-черния! Или Нелсън Самедо, но мисля, че Килиан Мбапе изключително може да се конкурира с всички и да го изберем него. Е, не взехме 9-9 Меси, играем по правилата, сега почваме да редиме състава, драги зрители, с състава от чернилки, от които вратаря е най-белия и най-дебелия. А сега да видим какво ще се случи в този състав. Приятели, това е съставчето. Мисля, че сме перфектни, 190 драфт. Драфта падна на 189 заради тъпия менеджер, който може би не избрах правилния, но в заглавието ще пише 190, за да ви лъжеме и да си мислите, че съм много силен, с много силен. Майкъл, вижте какъв отбор, драги зрители, с 5 икони. И Марсело е там. Ужас, приятели, ужас ще отпадна. Много тежък мач се очертава, дева неговата мама. Но ние все пак сме мафията. Не трябва да забравяте това. Ще трябва да свалиме тези очила, защото в противен случай ще бъде много трудно да ги виждам. Ами това е, приятели. Пускаме Раджа Найнгълън, Варан и Килиан Мбапе. Алекс Окслей Чемберлейн е слабото звено, може би, в нашия състав. Лишаваме се от Гарет Бейл, но това е положението. Да видим дали въобще можем да вземем матч. Не съм играл онлайн от не знам колко време вече, 124 години. Но няма се предаваме, тук е Роналдиньо, тук е Уиш Фиго, тук е Килиан Мбапе. Така че няма страшно, нема се плашите. Погбата е тук, разбира се. А Гарет Бейл вкарва гол, но го отменят. Имало нарушение. Ужас. Центриране на топката. Роналдиньо с топката. Беше спасен неговия изстрел. Добри подавания. Уиш Фиго е сега. Уиш Фиго елиминира своите съперници. Много добре, и това е гол за нашия състав. Какво да говоря повече? Пурите ми идват повече, но голът на Килиан Мбапе ми идва като... щастие, щастие за мен. Браво на Килиан Мбапе. Какво подаване там? Това подаване може да ни застраши много сериозно. Невероятна намеса в защита, приятели. Няма какво повече да кажа, освен че намесата наистина бе блестяща. Все пак трябва да внимаваме. Подаването тук е към Роналдиньо. И много, много бърза играе от двата отбора. Роналдиньо. По Погба. Ритна може би земята. Ритна и се спъне и щеше да умре. Роналдиньо.
подаване към Килиан Мбапе. Килиан Мбапе. Два на нула, приятели. Дали ще бъде гол това или засада? Мисля, че голът е факт. 2-0 по Погба. След добавка направи резултата 2-0. Съжалявам за нашия опонент, но класата на нашите момчета е видима. Може би сме по-добри, може би сме по-черни. Не знам, вие ще кажете в коментарите. Роналдиньо, ако бъде изведен там, може резултата да стане и класически. Роналдиньо пробва, но не. Нашият опонент атакува, ще има възможност за удар и резултатът може би да стане 2-1, не. Към Килиан Мбапе той трябва да направи 3-0, приятели, но не го прави. Лев Яшин спечели битката срещу... Но има дуспа, приятели, има дуспа. Дайте да си запара пурата. Възможност за класически резултати 3-0 за нашите момчета. Нашите момчета, 4-4-2. Зума има тежката дума, нашата система, 4-4-2. Наша е трансферната сума. Резултатът вече е класически и може би в тази среща всичко е ясно. Драги приятели, да видим дали нашият опонент все пак ще играе до край. Да. И край на първото полувреме, драги зрители, водим с цели 3 гола, драги зрители, нека видим и статистиката. Роналдиньо, Фабиньо, много сериозни състезатели за нашите. Уиш Фиго е там. Просто разгромяваме нашия съперник, но разбира се, не бива да се надуваме, защото нашият съперник е слаб. Нека си го кажем право в очите. Не искам да обиждам нашия съперник, но е абсолютен аутист. Не знам какво прави и защо въобще играе драфт и си е дал 15 000 коинс на вятъра. Не, че ние сме добри, разбира се. Може и да ни унижат в следващите срещи, но този наш съперник е просто убийствено слаб. Разпредушинихме го отново и сега ще му направим 4-0. Не знам за какво има да се радвам, но ще си здравам! 4-0, драги зрители! Килиан Мбапе бележи. Браво, Килиан Мбапе. Радвам се. Наумрял куче нож. Целият Олд Трафорд се радва. Роналдиньо. Продължава Роналдиньо и какво извеждане там. Пропуск обаче на Килиан Мбапе. Лев Яшин спаси. Корнер. Удар на нашите им. Пак някакви рикошети, пак опасности, карамболи и какво ли още не. Тук може би да стане сериозно, но не, няма как да стане сериозно, защото нашият опонент, както ви казах вече, е изключително голям аутист. Сега Килиан Мбапе и прехвърляне 5-0, 5-0, чиста работа. Нашият опонент ще реч, които не са сигурност, а Килиан Мбапе прави резултата катастрофален за нашият опонент. Чао, аливедерчи, до нови срещи! Беше ми приятно, Меси. Приятели, този подпухнал и дебел менеджер ни взе едно рейтинг и драфтът е 189, а не 190, само и само заради него. Да видим неговия състав. Майко, майко, отново Лев Яшин е там. О, каколко сериозен отбор, приятели. Но няма лесно. Нищо лесно не е тесно. Това да знаете от мен, приятели. Нищо лесно не е тесно. Ще отворя една водичка. Олд Трафорд, разбира се, той очаква тази битка. Нашият велик стадион, великият стадион на Манчестър Юнайтед, драги зрители. Правим и промените в състава. Неймар няма да бъде използван отново. Гарет Бел ще играе в центъра с Раджа Найнголан. Рафел Варан ще си го пуснем. Това е. Дани Рос отново ли остана там? Айде, приятели, това е положението. Давайте, не съжалявайте. Давай напред. Гарет Бел с топката! Леле Боже, защо толкова дълго се поведе тази топка на Гарет Бел?
Гарет Бел отново! Какъв удар на Гарет Бел! Лели, спасяване! Не игра ли в центъра Гарет Бел? По-напред е малко. Килиан Мбапе мисля, че трябва да бъде най-отпред. Не, че Гарет Бел е виновен за нашите пропуски, но все пак. Тук какво има, приятели? Нарушение. Защо съдята не даде авантаж? По дяволите атакувахме много добре. Безмислена е тази зона. Не знам въобще дали можем да застрашим вратата, но можем! Какъв удар на Луиш Фиго. Голит. Атаката продължава. Погба, нашият опонент, изключително внимателен и повежда с 1-0 чрез Раджа. Не, това е Ериксен. Раджа най-голан. Няма ли да направим нещо по-остро вече? Не изостряме въобще атаката, приятели, но все пак Раджа най-голан! Браво на Раджа! Много добро изпълнение! Доволен съм! Ето го, ето го! Този недисциплиниран футболист, който отбелязва магически гол срещу една от легендите на футбола, Лев Яшин. Много добре изведен Гарет Бел! Не, не! Трябваше да се подава тази топка, защо не бихме изключителна възможност? Курит! Опасност 2 на 1! Отново този гол, отново! Отволиме ли пространство за нашия опонент, приятели? Той знае как да намира мрежата, особено с тези добри футболисти. За него не смятам, че е и трудност, но ние веднага изравняваме 2 на 2. Тихо, Килиан Мбапе. Контратака на нашия опонент. Но той прекалено много се забавя в тези контратаки. Опасност. Не, не трябва да намира мрежата. Изключителен късмет за нашите. Отново щеше да се получи онова, което стана и в миналите 2 гола, приятели. Удар отдалеч и гол. Попа-па. Атака на нашите. Килиан Мбапе и 3 на 2. Не, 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 не. Зрителна измама, зрителна измама. Пропуск на Килиан Мбапе. Контратака. Хайде, момчета. Знам, че можете. Килиан Мбапе. Страх ме е да бия веднага и ще го направя по този начин. Защо? Защо, по дяволите, Лев Яшин спечели битката с Пол Погба? Беше ме страх да завърши атаката с Килиан Мбапе. Мислих, че така е по-разумно, но не беше. Корнер. Много бавно играе нашия опонент, приятели. Убива темпото през цялото време. Не можем да се настроим срещу тази игра. И бие от някъде и вкарва гол. Това е неговата игра, приятели. Възможно и от центриране да ни вкара. От центрирания също опитва. Каква комбинация, бе, приятели? Това е голяма грешка. Числено превъзходство от страна на нашия опонент. Този път прави нещо като контратака. Сега ще има възможност, може би, да бие, прави го отново в типичния си стил. Последни заключителни минути на тази среща. Губиме единоборството. Мислят, приятели, че не играем никак добре. След като знаем какво прави нашия опонент, а не се противодействаме по никакъв начин, значи трябва просто да загубим срещата. И ако го направим, ще го направим абсолютно заслужено. Съжалявам, приятели, за слабата си игра. Изключително много съжалявам. Но се вижда, виждат се пропуските ми в защита. А на моменти в нападение. Бих казал, че нашият опонент играе, виждате, типичен овчар. Започва с бавенето, започва с дразненето. Какво да ви кажа, приятели?
Губим във втория матч, съжалявам, че това се случи. Това беше най-черният драфт, не са виновни нашите състезатели. В никакъв случай виновна е мафията, че не може да играе. Играч на матча Килиан Мбапе. Колкото и уиски да пия, това няма да помогне в никакъв случай. Че имах пропуски като онзи, в който реших да подавам към Пол Погба и още няколко. Да видим все пак какво ще се падне в тези пакети. Както винаги, ето, един черен играч, най-черният може би, по-черен от всичките наши състезатели, се падна. Мартин. Пакет, в който се надявам нещо да се падне, но това няма сигурно да се случи отново. Отново французи, отново същия Мартин, защо ни е той, не мога да разбера. Ами приятели, надявам се да се абонирате, да цъкате камбанката и да продължаваме напред. Изключително съжалявам, че не показах повече класа в защита, а знаех как ще играе нашия опонент. Той беше абсолютно елементарен и със сигурност бих казал по-слаб, но нека отдадем респект все пак, защото моята форма е слаба, няма как и да е по-добра. Виждате колко мача имам, приятели. Това са около 70 мача онлайн. Предполагам всичките ви имате 10 мача повече, но това не е оправдание. Също и това, че хода на работа не е оправдание. Но се абонирайте, защото вашата подкрепа, приятели, ме топли, вашата подкрепа ме кара да се чувствам щастлив. И да продължавам да правя това, което правя. Гледанията не са това, което бяха на времето, но аз продължавам напред. Техниката е тук. Е, може би скоро няма да виждате този стол, той се продава, защото ми е малко големичък и искам по-малък, не ми е удобен. Гърбя се и ще умра. Изпих и последната глътка, приятели. Чао, до нови срещи. Мафията умира.